Турция, Сирия, Ливан, Япония, Чили, Европа, Балканите. На всеки един континент в момента стават някакви природни аномалии, които съм сигурен, че хората не могат да си ги обяснят. Но защо, приятели? Защо се случват всички тези необичайни събития на нас, на хората? Предполагам, че отговорът вие го знаете от много време насам. А именно хората. Както вие знаете, много малък процент от хората се грижат истински за нашата майка природа. И именно за това тя се отмъщава. Болката е много голяма, защото много хора си губят домовете по този начин. Хора, които цял живот са градили своя дом, изведнъж той изчезва. Днес в това видео ще видите природни аномалии, които са започнали във всяка една точка на света. И защо ние хората трябва да се обединим. Приятели, искам да ви споделя нещо много важно. Ако оценявате моите видеоклипове, моят тип контент, бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка. Добре, ако не се абонирате за моят канал с камбанка, то бих се радвал също и за един коментар или пък просто за един лайк. Всяка малка реакция от ваша страна помага както на мен, така и на моят YouTube канал да се развива, който означава още по-интересни видеа, още по-хубави клипове и още много повече знания. И нека да спрем до тук, приятели, и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Вероятно сте забелязали какви са последствията от изменението на климата. Мнозина са изпитали гнева на природата върху себе си. След няколко десетилетия животът на милиони хора на Земята може да се промени драстично. За последното столетие средната температура на нашата планета се е повишила с повече от градус, като се вземат в предвид войните, които имат отрицателно въздействие върху нашата планета. Климатът се променя още по-бързо. Аномалните явления се случват в различни части на света. Днес в новото ми видео ще ви разкажа за яростта на майката природа и за мистериозни явления, заснети на камера. Тези кадри са били заснети в Северна Индия по време на масивно наводнение. За щастие автобусът е бил празен. Стената на тази къща се е срутила само за миг под въздействието на бързия поток вода. Опустошително торнадо точно пред вас. Очевидци са заснели това торнадо от апартамента си. Ето още едно торнадо, заснето на камера. Ураганът помита всичко по пътя си. Не бих искал да съм на мястото на този моторист. Торнадото се е засилвало всяка секунда. Този кадър е заснет по време на ураганите в Истанбул. И това видео е заснето в Италия, което почти се превърна в Атлантида след проливните дъждове. Представете си за буря, която е толкова силна, че чак да залива преминаващите влакове. Тези кадри са страшни за гледане. Представете си колко опасно е да си на улицата в такива моменти. Понякога не разбирам какво се случва с майката природа. Някой от вас през живота си виждал ли е нещо подобно? Индустриални експлозиви експлодират под водата. От една страна е интересно, но от друга страшно явление. Филипините са били на границата от изчезване. Вижте тези кадри, приятели. Някой от вас запознат ли е с силата на вятъра? Просто вижте на какво е способен вятърът. Някой от вас някога хапвал ли е безплатен сом от улицата? След наводнението водата постепенно се е отдръпнала. Огненото торнадо е едно от най-опасните и заедно с това е едно от най-зрелищните природни феномени. Хората
Хората са използвали кофи, за да източат водата от домовете си по време на наводненията в Италия. Никога не съм мислил, че това може да се види на живо. Вижте този невероятно красив облак, в който блестят цветкавиците. Някой от вас виждал ли нещо подобно? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Какви са тези странни светлини в небето? Тези мистериозни кадри са се появили в интернет, но до сега никой не може да обясни какво се случва. Какво е според вас, приятели? На 6 февруари целият свят беше шокиран от ужасните новини от Турция и Сирия. Направих отделен видеоклип на тази тема. Линк за него ще поставя долу в коментарите. Изключително силно земетресение удари близо до сирийската граница в югоизточна Турция. Според сейзмолозите, магнитудът е достигнал 7,8. Изследователите отбелязват, че сеизмичните вълни са регистрирани по целия свят и активно се разпространяват от Европа до Великобритания. Въпреки че земетресенията никак не са обичайни за този регион, този път природното бедствие е било с такъв мащаб, че е изплашило целият свят. Спасителните екипи от различни страни помагаха за изваждането на хората от развалините. Земетресението не само е разрушило много сгради, но и отнело много животи. Сейзмолозите предполагат, че това земетресение е станало на един от основните разломи, където е границата между Анадолската и Арабската плоча. Предвижда се да последват много по-големи земетресения, тъй като кората на Земята трябва да се приспособи към промените в напрежението. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган във вторник обяви, че обявява извънредно положение за 3 месеца в 10 провинции, които се намират в зоната на земетресението. Афтършокове се наричат последващи земетресения. Те могат да продължават от няколко дни до няколко години след първоначалното събитие. След земетресението газопроводът е бил повреден на няколко места. Трусовете са били усетени в Анкара и други турски градове, както и в целият регион, включително Кипър, Ливан и Сирия. Природното бедствие засегнало повече от 13 милиона души. Земетресението, което се е случило на 6 февруари, е станало най-голямото земетресение от 1939 година насам. Броят на жертвите все още не са точно известни, броят непрекъснато расте. Хората в Дамаск, както и в ливанските градове, Бейрут и Триполи са избягали домовете си. Пътищата са били изцяло разрушени, хората са останали без електричество. На тези кадри, заснети с дрон, ясно се вижда степента на разрушените сгради. Това изглежда наистина страховито. Повече от 6000 сгради в Турция и Сирия са били разрушени. Целият свят трябва да се обедини, за да помогне на жителите на Сирия и Турция.
В Аржентина е паднала изключително голяма градушка. Наистина нещо необяснимо се случва с нашата планета. Някои градушки са достигали до 15 см. Поради изменението на климата, в различни части на света все по-често започват да падат градушки с аномални размери. Забелязано е, че всяка година броят на градушките нараства. Такава градушка нанася големи щети и причинява травми на хората. Силен вятър е сбил морската вода, която се е превърнала в пяна. Тази пяна е покрила улиците на крайбрежните градове. Също бурята Барбара е донесла в Гърция необичайно обилен снеговалеж за тази страна. Атина изцяло е била покрита със сняг. В Чили бушуват горски пожари, които вече са унищожили не само стотици хектари гори, но и много жилищни сгради. Вижте тези страховити кадри, уловени от видеорегистратора на автомобила. Докато пожарникарите и другите служби, които са регистрирали първи гасет пожара, в рехабилитационния център ветеринарите лекуват пострадалите животни. Ето как пожарите се гасят от въздуха, като екипажът на противопожарните самолети трябва да лети много ниско. Проливните дъждове в Нова Зеландия почти напълно са наводнили Окланд. Концертът на Елтън Джон, насрочен за този ден, е бил отменен и местните жители е трябвало успешно да се евакуират. Наводненията са блокирали магистралите и са наводнили пътищата и кварталите. Това е довело до затварянето на летището в града. Местните жители споделят шокиращи кадри в интернет. Никой не знае коя част на нашата планета ще пострада от катаклизмите следващият път. Така че е време човечеството да се обедини и да си помага взаимно. Предполагам, след този видеоклип сте разбрали, че трябва да започнем да се грижим за нашата планета. Понеже ако не започнем колкото е възможно по-рано, толкова по-рано ние ще изгубим нашата планета. Защото това, което се случва сега, днес, в този момент, определено ще има много големи последствия в бъдеще. Приятели, не забравяйте да поставите поне един лайк или коментар на този видеоклип, понеже това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече. А ако видеоклипът ви е харесал и искате още повече подобно съдържание, то бих се радвал да се абонирате с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. Аз съм Айхан Имфая и ви благодаря за отделеното време. Също искам да споделя с вас един интересен факт. Знаете ли, че в Сибир са открили древен вирус? Какъв и как са го открили, ще разберете в това видео, приятели. Видеоклипът е много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. А това тук са най-мистериозните личности, за които много малък процент говорят. Чао, приятели, и до скоро!